Здравейте! Днес ще ви изненадам с един аналогов уред, който не е много популярен. Вече го няма. Тесоро е спряно от производство, но нека да бъде днес малко по-интересно. Този уред аз съм си го малко модифицирал, понеже беше с фиксиран грунт баланс. Аз съм го направил с ръчен. Той е с два грунт баланса в АО метал и в режим на дискриминация. Ето го уреда, Tesoro de Leon. Това е единия, който е за АО метал, съм го изкарал, а другият е тук отзаде, който е за режим дискриминация. И нека да видим как ще се справи уреда. Той е много спокоен, мълчалив е. И да видим, да се надяваме да ни донесе успех. Ето тук ще търсиме в тази нива. Изорана е, хубава, изпръхнала земя и да почваме. Тук хванахме първия сигнал. Играят числата. Те играят, понеже вече когато съм го направил с ръчен грунт, бягат. Независимо, сватихме го. Първата монетка. Я да видим. Някой тук, докато е орал, ги е изгубил сега. Наши 50 стотинки. От сегашно време. Доста са седяли тук, защото са доста пожълтели. Но ако намерим още едни 50 стотинки, ще имаме за кафе. До следващия сигнал. Следващия сигнал. Играят числата. Да видим какво ще излезе тук. С дискриминацията съм свалил малко под желязото, за да мога да работя. Така, показва ми 0 и вероятно за желязо. Ето. Сега да видим наистина ли е желязо.
Да. Ето го ръждив пирон. На числа почваше да играе, но на скалата винаги показваше, че вероятността да е желязо е много голяма. Така че до тук добре. Пак казвам, дискриминацията съм я свалил на минимума, за да мога да чувам и железата по този начин и да вдигна малко дълбочината на уреда. И продължаваме напред, да видим нататък какво ще се получи. Така, ето го и поредния сигнал. Да видим, тук ми показва вероятността за желязо или фолио. Първото число, което виждате, са инчовете. Да видим сега какво ще излезе тук. Още е вътре. Може и да е голямо желязо. Така. Вече са нули. Ето тук. Тоест скалата не ме излага. Но така и че сме го изкопали вече. Да видим какво желязо ще излезе. Така. Копая ги, защото след манипулацията, която съм направил на тесорото, не знам дали всички показва вярно дискриминацията, но секунда, че машината се смущава от пинпойнтера. Това е нещо голямо. Пинпойнтер е трябвало да го грунтирам. Къде отиде? Да видим. Тук си загубихме сигнал. Да се мъкнем на пътата. Назад. Вижте сега, когато е голямо желязото, казва лифт койл да се вдигне нагоре сондата. Значи познахме, че е голямо желязо. Пирон. Пак пирон, но ми го даде като голямо желязо. Може би отдолу да има още сигнали. Сега ще провериме. Не, просто е бил застанал така, че като го търкам в сондата и изписва, че е голямо желязо. Секунда само да изключим слушалките. Пак тук попаднахме на още един сигнал. Тук. Така, и да видим какво казва. Както виждате, най-вероятно си е вече цвят, защото отива съвсем на други скали. Не е на желязо. Да вземем да го изкопаеме. Да видим какво ще излезне. Така. Тук е някакво
Отгоре. Щом се чува този сигнал, значи отгоре сме извадили някаква тел. Колко са това? Така. Монетка. Житен клас. Тия жълтите, това са 20 стотинки, почти съм сигурен. Погледнете само как блести жълтото. Може да ти изкара къла. Така. Тук някъде ще да имам водичка. А сега няма. 20 стотинки са от житния клас, почти съм сигурен. Трябва да имам пръскавка, да. Не мога да ги видя. Почна да се стъмва и явно съм си за очила. Ще ги видим. Така, тук е един сигнал. Доста силен. Ето тук е. Сега ще го изкопаем да видим. Дано да се чува, защото мързи сега да смърля слушалките за този сигнал. Така. Тел. Беше числото 95 и пак голяма вероятност за желязо, но толкова голямо числото сега не си ми е давал уреда и затова реших да го изкопая да видя. И продължаваме. Тук попаднахме, да, на хубав сигнал. Това е 2 инча, това е отгоре. Даже с пинпойнтера ще го хванем. Да. Този сигнал е много хубав. Какво е според вас? Капачка! От малко шишенце. Няма как лъщи като сребро. Нищо. Важното е, че уреда работи прецизно. Показва ми, че вероятността да си е цвят на скалата е верен. Така че може да му се довериме от тук нататъка. Но почва да се стъмва и най-вероятно ще ви кажа довиждане.
Ако видеото ви е харесало, абонирайте се. Ще направим още такива олдскул видеа. С други детектори имам доста стари аналогови. Ще ги скарам, понеже е интересно. Кажи чао! Айде, чао! И до нови срещи!